Събитието беше проведено по инициатива и с всъщност пряката организация на Сдружението Инициатива за развитие на принудителното изпълнение, в което участват 7 частни съдебни изпълнители от цялата страна. И поканата за участие в събитието всъщност беше адресирана до представители на всички правни професии, не само съдебни изпълнители. Бяха поканени и адвокатите, нотариалната камара, юрисконсулти, Министерство на правосъдието, въобще всички колеги, които по един или друг начин са засегнати или биха имали интерес към тая тема. За мен лично изключително полезен беше този разговор, тъй като темата ми е малко непозната. Бях доста изненадан от това, което чух, и се дадох сметка, че изключително много време съм загубил, което трябва да наваксам сега. Да се запозная с тази технология, възможностите, които предоставя. Тя се развива толкова стремглаво, бързо, че наистина изисква много по-сериозно отношение. Усещането е, че все още има една съпротива на приемане на новата технология, която неминуемо присъства в живота ни, ще се налага и няма как да я заобиколим, да я избегнем. Така че всяка от правните професии, които са най-големите в България, адвокати, съдии, магистрати, съдебни изпълнители, има конкретно приложение на тази технология в работата ни, в ежедневната ни работа, и ние много-много бързо трябва да се съобразим с новата технология, за да бъдем адекватни на нуждите на обществото. Лекторите бяха изключително така въздействащи в твърдението си, че тези, които използват новите технологии, ще станат 10 пъти или 20 пъти по-ефективни от хората, които не ги ползват. Тяхното сравнение беше за програмисти, което съответно намира пълно приложение при юристи, че един много добър програмист умножава по 2 или 3 пъти своята ефективност. Един посредствен програмист би стигнал нивото на най-добрия с ползването на изкуствения интелект в конкретната си работа. Тоест, тези, които първи почнат да ползват тая технология, ще бъдат много-много по-ефективни, адаптивни и много в един момент ще, да не кажа, изместят, но ще доминират на пазара на труда. Моделите на изкуствен интелект без съмнение биха позволили оптимизиране на производствените процеси и в нашите кантори включително. Но това няма как да стане с директен импорт. Трябва да бъдат разработени съответните софтуерни приложения, които да позволят внедряването на тази технология в канторите. Без съмнение, това ще бъде търсен ефект. Сега, дали ще намали заетостта и числеността на персонала, аз по-скоро съм скептичен за това. Поне в нашата работа, предвид това, че при нас в огромна степен дейността ни се свежда до обработка на чувствителна информация и лични данни, това е информация, която няма как да бъде импортирана в една външна база данни, в която да бъде извършвана машинната обработка, по-скоро са необходими инструменти, които да се ползват на локална база. Не мисля, че при нас ще има такова отражение и ще доведе до намаляване на персонала. Ще ни позволи с хората, с които разполагаме, да бъдем по-ефективни и по-производителни, което никак не е малко. Това е в интерес и на нас самите, на потребителите на
нашата услуга, взискателите по делата, на длъжниците, разбира се, тъй като това в някаква степен ще доведе и до няма да поевтини процеса, но поне ще бъде лимитиращо по отношение на голям скок в допълнителните разходи. Това, което трябва да се представят хората като положителен ефект в нашата тясна сфера, е примерно по-бързо вдигане на запори, по-бърза обработка на първоначалните книжа, по-бързо приключване на делата. Това трябва да си представят хората като непосредствен ефект в нашата работа, това, което, нали, би видяло обществото като резултат. Защото ние постоянно сме в дълг към обществото да обясним защо нещо не се случва достатъчно бързо. А то не се случва достатъчно бързо, защото технологията не позволява. Ние се движим в една правна рамка, опитваме се да направим максимално доброто да извлечем от нея като резултат, но всъщност сме ограничени от това, с което разполагаме, като технология и като правни норми. Оптимисти по принцип и оптимисти от това, че ще имаме възможност за ползването на един такъв наистина високопроизводителен инструмент. Да, и аз съм оптимиста. Смятам, че света върви напред с едни бързи стъпки и трябва да ползваме каквото можем от нововъведението. Нововъденията, те са няколко технологии. Света върви напред и ние трябва да се забързаме заедно с него. Езиковите модели, генеративния изкуствен интелект, който всъщност се сравнява с откриването на електричеството и създаването на автомобилите, които са всъщност причината за индустриалните революции в историята. Практически го наричат петата индустриална революция, която ще доведе до нов качествен скок. И това, което сравняват всъщност в последните 200 години, тогава човечеството е правило такива скокове в развитието си, с такачния стан, електричеството, след това развитието на интернет, защото в началото на нашия век и в момента персоналните компютри, да, автомобилите. Да, всъщност това, което интернет по-скоро го сравняват с печатарската преса, т.е. разпространяване на информацията в света много бързо. Но това е знание, което е налично и се разпространява до голям кръг хора. Докато това е нов качествен скок, който ще доведе до оптимизиране на естествения интелект. Тоест това, което всеки човек притежава, ще се умножава. Няма да се събира, ще се умножава. И като всяка революция в историята, нали, те винаги водят до сериозна промяна в битието на хората и в подредбата на общественото устройство. Така че трябва да сме готови за това. България даже е въпреки, нали, нашите малки размери, нали, на фона на големите нации сме малко общество и малък народ, но всъщност имаме потенциал да направим много големи начални стъпки на база на това, което вече имаме развито като IT-специалисти и като тази сфера на нашата икономика, и дори бяха изключително развълнувани от предстоящото на 3 март пускане на българския чат GPT като отворен код, отворена система, която ще може да се ползва от всички. Така че ние сме много добре позиционирани в момента. И така се получава, техния сектор е изключително развълнуван от тези инициативи, които се случват.